В сърцето на Родопите има една огромна черна бездна, която изглежда сякаш води право към ада. Наричат я Дяволското гърло. Повечето хора идват тук заради легендата за Орфей, който слязал под земята, за да търси любимата си. Те се снимат пред водопада, смеят се и си тръгват. Но те не знаят най-страшната тайна на това място. Това не е просто пещера. Това е мястото, където водата изчезва завинаги. Реката пада със страшен грохот в една дупка, дълбока над 40 метра, и потъва в пълния мрак. Най-плашещото? Нищо, което падне в тази вода, не излиза обратно. През годините учени са пускали вътре от цвете на боя, цели дървета и дори специални капсули, за да видят откъде ще излязат. Нищо не се появява. Никога. Сякаш там долу, в тъмното, има нещо, което поглъща всичко и не пуска нищо навън. Старите хора казват, че ако застанеш на мостчето над дупката и усетиш ледения вятър, всъщност не чуваш водата. Чуваш гласовете на тези, които бездната е погълнала преди теб. Внимавайте къде стъпвате и не се подхлъзвайте, защото дяволът винаги е гладен, а гърлото му е широко отворено.